Привет! Аз съм Дени Аз съм Марко. и това е дългоочаквания 4-ти епизод на нашия подкаст, вашия любим подкаст Кино Засада. Да. Специални поздрави на Андрей, Рости и Влади, защото знаем, че ни слушате и благодарим много за обратната връзка. Съжаляваме за закъснението. Имахме малко проблеми. Не сме имали проблеми, просто аз пътувах с таткото на Марко, имахме годишнина и бяхме на една малка екскурзия в Кипър и покрай цялото пътуване, работа и организация, честно казвам, не намерихме време да запишеме епизода. Не можахме. Марко имаше повече желание, така че аз съм по-виновна в случая. Няма проблем. Но се надяваме, че чакането ще си е заслужавало и се надяваме, че поне мъничко сме ви липсвали. Да, съвсем малко. Съвсем малко. Да, колкото и да сте. Колкото и да сте, но все пак знам, че има хора, които го слушате и за нас е истинско удоволствие. Записваме в неделя, 12 ноември. Къпали сме се, написали сме си домашните. Почти всичко. И решихме, че е време да ви разкажем малко за Джуелингтън, за един филм испански. Или френски, да, ще разберете, но който е много смешен. И аз ще ви разкажа и малко за матча, на който бяхме в Кипър на Пафос срещу Анортозис. Ще се чуваме след малко. Кино Засада. Але. Търсим си спонсори. Пак сме ние. Нека преди Марко да почне да ви говори за неговия любимец Джуелингтън. Любимец ли тя? Готине, да. Ще ви разкажа за този матч с баща му на Марко. Имаме така навика на нашата годишнина да създаваме си традиция да ходиме на мачове. Ходили сме на Наполи срещу Верона, на Марадона стадиум. Ходили сме на Барселона. Срещу Алмерия, мисля, че. Алмерия, да. На Nou Camp. На Камп Nou, добре. И на кой друг мач също сме ходили? На този сега сте ходили. Да, и сега, като бяхме в Кипър, се оказа, че точно на 5 ноември имаше матч на Пафос. Пафос се казваше града, в който бяхме кипърския, срещу Анортозис. И Анортозис са от Фамагуста, ако помните Вапцаров, как говори за звездите на Фамагуста. Оказа се, че Фамагуста е в Кипър, нещо, което не знаех. И Анортозис са на граничната зона между турския Кипър и кипърския Кипър, гръцката част. И като цяло има така една малко омраза между двата отбора. Как отидохме на този матч, искахме да си купим онлайн билети, но се оказа, че не можем. Отидохме на стадиона, имаше полиция, имаше и доста хора и се оказа, че не може да си купим така билет, а трябва да имаме фен карта, която ходихме на една опашка, даваха ни, снимаха ни извадиха такива карти, за да можем чак след това вече да си купиме билет. Билет мисля, че беше 10 евро или 15 евро, не беше нещо грандиозно като цена. Стадиона не е много голям. Няма табло, т.е. нямаше как да се следи резултата. Но това, което ми направи впечатление, хората си гледаха мача. Почти никой не си цъкаше на телефоните, имаше хореография, имаше човек с тъпън, страшно много се радваха, имаше много деца, бяха всички в екипи, с тениски на Пафос, ние бяхме от страната на Пафос в агитката, така ако мога да кажа. И шалчета, една много такава приятна атмосфера. Честно казвам, не усетих никаква вандалщина в цялото нещо. Моето разочарование беше, че не продаха семки, но въпреки всичко го преживях. И
това, което успях да открадна малко така. Не я откраднах, но взех една книжка, която малко как се казва? Матч Day. Матч Day, на която е специално от Пафос, от отбора. И е така Да. малко като малко списанице и е специално за този матч. Пише деня и часа на матча и на кой стадион ще. Как се казва, мамо, стадиона? Стелиус Кидес Стадиум. Да. И в тази книжка е страхотна. Има снимки на всичките футболисти. Има показана програмата на матчовете. Кой на кое място е, с колко точки ще бъде. И такова плакати на отбора. И също има такива от малките ми фенове, рисунки и там картички. Да, това просто ме умили страшно много деца, които са си написали писма и са направили рисунки за любимия си отбор. Нещо, което според мен много Малко купяват. Да, помниш ли ти като беше на мача на Етър? Да. Те кои бяха Етър Берое? Да. И имаше ли такова нещо? Не. А как на теб хареса ли ти тогава матча? Да, това беше по-готин матч от ЦСКА Левски. Да. Малко по-такова, като е по-малко и няма такива говеда да кръщят и да мятат неща. Е по-добре. И най-смешното беше на този матч, че в първата минута Пафос вкараха гол, буквално в първата минута и го вкара... Кой беше, мамо? Не знам, аз не съм била на Да, сега, чакайте, точно ще погледна в книжката как се казваше младежа, който го вкара. Да, сигурно са някои по-силни. Да не е този Жайро да Силова. Не. Някакъв швед, който беше. Ами шведите, кой прилича на много на швед? Не, Абдул само. Ще ви излъжа, но едно момче, който е роден в Швеция и играе... Къде? В Швеция е. Иначе... Да не е този. Они Валакари. Не знам. Ще ви излъжа, съжалявам. Това, което ще да ви казвам е, че за другия отбор, за отбор от Фамагуста, са играли страшно много български футболисти. И може да си погледнете за Анортозис, кои българи са играли. Иначе в Кипър е много приятно. Препоръчвам го, ако имате въпроси, ще мога да... Аз така ли иначе мисля скоро да напиша нещо като подпис. В моята страница не е лесно да си деничка, което силно знаете. Сега, Марко, мисля, че е твой ред вече. Да. Да разкаже за Джоелингтън? Да. Започваме с най-важния въпрос. Водолей ли е? Не. А какъв е? Ами на 14 август. Лъвче! Те лъвовете са като водолеите, така че мога да се брои. Да. Значи, аз сега ще ви разкажа за един мой готин футболист. Жуелинтън, който играе за Нюкасъл. И един бразилец. Да. Как му е цялото име? Жуелинтън Касио Аполинарио Делира. Делира. Да. Накратко, Джоелингтън. Да. Джони. Жуелинтън е роден на 14 август 1996. Той е стар. На 27 години. Да. Много бързо смятам. Да, поздравим. Интересното за него е, че първо бил атакуващ, бил е девятка, но сега е мидфилдър, но ще кажем по-късно. Добре. Роден е в Алианка, Пернабуко. Това, в ако го Бразилия. знаете къде е, поздравление. Да, много съдби. И той е почнал да играе за Спорт Рецифе, което е в 2012 почна да играе за как се казваше?
за млади отбор. Окей. И игра 2 За години. юношите Да, има. за юношите. Мгм. И през 2014 си е направил първият дебют в Копа до Нордесте. Копа до Нордесте. Да. Добре. Също дербито също Санта Крус. Което не е Том Круз, а е Санта Круз. Забавното е, че малко бразилците са копирачи на серия А, защото бразилската лига се казва серия А. Ха. И също имат един отбор, който се казва Интер. Еми, сега Да. няма лошо. В 2014 в серия А сезон Жуелинтън е направил само 7 показвания. Какво означава 7 показвания? Само 7 пъти е бил на терена. Аха, са го пуснали. Вкарва си е първия гол на 23 ноември също Холмдел. Не знам какво означава това, но... Забравям ги думите. Айде пак ще ни напишете после като думата трансфер, която така и не бяхме запомнили. Холмдел, Домакински мач. да, домакин. Равен домакински матч 2-2 срещу Фулминезе, които са доста силни. И аз малко забравих да ви кажа, но когато е бил по-малък, си е отива на матч да играе с един камион. Да, и е паднал от камиона и си ударил рамото много лошо. О, милички. Ама му е минал бързо. Да. То сигурно там не е от най-фенси Равните, мястото. да. Ами не, сигурно е браво на момчето. Да, и в юни 2015 немския футболен отбор Хофенхайм са го взели за 5 годишен контракт. Договор. За съжаление играл само веднъж в първия сезон в Германия. Там за последна минута смяна. Също там загуба 1-0. Защо не са го пускали? Шалк. Не е бил много известен. Ага, добре. Да не се показва много. И на 23 юни 2016 Жуелинтън е бил приведен под наем Даден под наем. Да. В Рапид Виен. Виена. Да, това е от Австрия един отбор. Верно? Не чак то. Вау. Леле, майко, не го знаех. Какво? Да, от Австрия и си направил дебюта на 8 юли също в австрийската копа, също регионалика Остклуб FC Карабах Вен. Вау. Доста дългичко има. Карабах е готино. Като вкарва първия гол. Браво Да. на него. Също ти едно Колко време играе там в Виена? 2 години. И си я под наем и след това къде отива? Тихо. Не казвай. Спада. Добре. Ние ще си признаем, че този път си имаме записки, за да не изпуснем нещо важно. Да, играла е в UEFA Европа лига мачовете с Генк и Атлетико Билбао. Да. И след тези 2 години До някъде той се върнал в Хофенхайм и е играл матч срещу FC Kaiserslautern. Кайзершмит. Да, ние не сме експерти по немски, аз уча френски. И аз уча френски. Тя учи по Duolingo, така че Да. не е баш френски. С някой от вас сме приятели в Дуолинго.
Аха. Да. Ле. И нека продължим с Джоелинтън. Много ми е важно да разбера кога си е направил тази прическа. Той е бил с червена коса. Уау, това трябва да го намеря и да го видя. А в момента е пак ли е русичък? Той използва такива боядисвания на косата. Не. Да, но мен много ми харесва. Окей. Нека не караме всеки матч с дата по дата. Знам. И тогава, сега тук става интересното. Стига шумоля. Пак ще кажа, че не ни е добър звук. Между другото, за Коледа сме си поръчали за подарък микрофон и се надяваме да имаме по-добър звук Да. в бъдеще. Само да не знам къде да го сложим така. Жуелинтън го взели на 20 юли 2019 в Нюкасъл. Нюкасъл, което се пише с лято. Аз не знаех, защото е град и се пише с лято. Нюкасъл Юнайтед е цялото име. Не, да, добре. За 6 години контракт. Ама чакай сега, не. Което е много странно. Той не бил чак толкова силен, той не играл много добре. В Хофенхайм, в Рапид Виена, той не бил чак толкова добър футболист. Даже мисля, че на дебюта му, когато бил за Хофенхайм, треньора му Нагълсман му е казал, че тича навсякъде и като лудопиле. Като лудопиле. Това е готино. Ама чакай, мамо, аз не разбрах. Той има 5 годишен договор с Хофенхайм. И те са го дали за 2 години в Виена. И той като се върна от следващите 3 години. Мисля, че 1 година и половина там на връщането, 1 година на половина там на седящото там, на първата, началната и така. Ага. Да. И вече като му е свършил договора с Шметерлинг. С Хофенхайм. Да, Мама, защо не можеш да кажеш Хофенхайм? Хофенхайм. Да. И тогава го взимат в Нюкасъл. Да. За колко парички? Ето какво пише? Тук много странно, защото там този менеджера на Нюкасъл го е взел. Менеджера. Го искал да го вземе много. Въпреки, че тича като пил. Извинявайте, те прекъсна. Ако ме гледа лошо. Аз си пия чайчето и нищо не правя лошо. И вчера му помагах да си подреди картите. Напомнете ме после да ви кажа за карти. И кое е много интересно? Взели са го за 40 милиона, което е... Турски лири. Вау! Ами 40 милиона какво? Ами виж какъв Евро. Не евро, това е паунда. Това е повече. Същото. Не е същото. Паунда е Да, това е по-скъп от доста... еврото. честно казано, това е доста пари. А той е бил атакуващ. Той бе девятка. И той не е играл много добре. И малко не се е справил много добре. И си мисля, леле, майко, той от Бразилия, той ще ги изпука всичките в Премиер лигата. Ми било обратно някъде. Не го са го спукали. По-скоро той не е играл добре. Ага. Като е вкарал само 1 гол или нещо подобно. Ясно. Много зле се е представил. Ама той тренира много и тогава дошъл Еди Хау и му помогна да се възвърне и да играе добре. Реших, че ще кажеш, помогна му да си връзва обувките. Вчера Марко беше на тренировка и тръгна да рита топката и му фръкна обувката. Да, защото беше развързан. Да. И трябва Еди Хау и теб да те научи да си връзваш обувки. Аз мога. Знам, че можеш. Аз съм го учила, много добър начин има. И той го научава и той почва да се старае Джоелинтън. Да, и тогава там мисля, че имал някакво контузия имал от неговия отбор на някой мидфилдър. И той трябва да игра на негово място. И тогава се оказало, че Жуелинтън тотално не е за девятка, а е за по средата. Той си е по средата, не е за атакуващ, той е по средата. Може на защита, може на атака, може по крилата.
Аха. И се оказало, че това е било наистина неговото му и Тоест, ето тогава не са знаели как да го използват в играта. да, тук пише в нашите записки, че е бил бокс-то-бокс център мидфилдър. А какво е бокс-то-бокс? Аз не съм Добре, това ще си го провериме. Имаме записки, от които нищо не разбираме, но все пак разбрахте. Аз искам да споделя за Джуелингтън, че от 2015 година си има приятелка, Тайс Гондим. Я погледнах, много симпатично момиче и имат 3 дечица. Да, което е доста интересно и те му били те са му били завели семейството му в Англия, за да може да играе по-добре с семейството си, да има Морална подкрепа. Да. Разбира се, той явно е сериозно момче и въпреки русите си букли, явно е сериозно момче и си обича семейството и винаги хората обичат да са заедно с семейството си. Нещо важно забравихме, че е национал за... Бразилия, да, успяла през тази година да влезе в националния отбор. И, честно казано, Жуелингтън вече е един добър футболист. Много го харесват, както и аз съм много висок Ще я кача във Фейсбук, може да я видите. Картинка. Да. Картината. И да, според мен има много добра комбинация с Бруно Гамараш, който е един бразилец от Никосъл, с неговите приятели. Аз съм малък фен на Нюкасъл, така че... А каква е твоята прогноза за него? Какъв смисъл? Той, значи 2019 почва в Нюкасъл, за 6 години, сега сме коя почти 24-та. Те сигурно ще му направят нов контракт. И според теб ще си продължи те? Ако го загледа Реал Мадрид, което е... Не, сигурно няма. Аз не знам кой е голям фен на кои отбори. И да, това е честно казано. Според тебе си остая там в Англия. Те сега Нюкасъл къде са? Не съм... Миналия сезон завършиха на 4-то място. И сега са в Шампионската лига в групата на смъртта. С Милан, Борусия Дортмунд и ПСЖ. Верно е, доста тежка тая група звучи. Ама даже и да биха ПСЖ-то 4-1. От сега се сетих да ви кажа нещо. Бащата на Марко е огромен фен на Милан. Познайте Марко на кой е кръстен по някакъв начин. Съвсем малко. Съвсем малко. И онзи ден ми показва някаква хореография, която, когато играха Милан с ПСЖ, и публиката в ПСЖ са направили някакви дяволи, които изпращат куршуми все едно към публиката на Милан. Нали? Това не съм... Не ти ли го показа? Много е готино, ще му кажем след това да ти го покаже. И публиката на Милан на следващия матч са направили, ама това е страхотно, просто целият половината стадион не от матрицата, се си е дигнал така напред ръката и спира куршумите. Много силно, да, страшно много ми хареса. Да. Те колко свърши този матч? Мисля, че Милан го биха. Май биха, да. 2-1. Да. Да, Скивинар е вкарал и там след това Рафаел Леа отново е вкарал подобие на задна ножица, както играх с Рома в серия. И след това Живо е вкарал ебати кола. Между другото, сега само понеже гледахме Сити и Челси допреди малко и сега само ще ви кажа колко е резултата. Да. Защото първото по време май стана 2-2. Да, ама сега мисля, че 4-3.
4-3 За Манчестър Сити. и е 90-та минута. Има ли май има продължение? Има предложение. Ама не пише колко са. Да, доста забавен матч. Да, Силва, Стърлинг, Джаксън, Халанд, да. Аканджи и Родри са вкарали. Да, и Джаксън, да. Така, доста силен матч. Ние сме за Челси. Аз никога не съм харесвала Челси. Малко. Си за Ливърпул. Да. Айде. Ето, в нашето семейство всеки си има различни предпочитания. Ние стата сме за Челси. Мисля да приключваме с футболната тематика. И след това ще ви разкажем за един филм. До след малко. Кино. За Сара. Але. Търсим си спонсори! Здравейте, дами и господа. Сега се върнахме с кино за Сара. Да, нека да си поговорим малко за кино и този път няма да говорим за сериал, а ще говорим за филм. Да. Това е един филм, който с Марко съвсем случайно намерихме в HBO. Една вечер си бяхме двамата и викаме какво да гледаме, айде този. Да. На испански A Todo Tren Destino Asturias. The Kids Are Alright. Макар че той има няколко филма и сериали, които се казват The Kids Are Alright, но да, не знам защо са решили така да го преведат. Защото A Todo Tren е влак. И Todo не знам какво, трен е влак, дестинация. Астуриас, което е Астуриас, което е част от Испания. И филма от 2021 година и е много смешен. Ние с Марко, ама наистина се скъсахме да се смееме. Той е така доста детския филма. Да. Някои от смешките са много такива тип сам вкъщи или нещо подобно. Да. Но и това, което на мен ми хареса, че е малко road movie. Аз много обичам такива филми, когато едни хора се опитват да стигнат от една точка до друга и цялата вселена е срещу тях. Да. Проблема е, че има доста лоша оценка, но... Да, не знам какво са очаквали хората. Колко му беше оценката в IMDb-то? 5 и нещо. 5 и нещо. Но не ги слушайте тях, слушайте нас, ние знаем. Слушайте нас, между другото за 21 година е филм с най-висока печалба в Испания. Така че явно на хората им е харесал. Не очаквайте нещо крайно философско. Очаквайте смешки, очаквайте детски неща. Глупости. И хора, които не се познават, как успяват да минат през разни приключения. И гущери. Имаше гущери, да, забравих за гущерите. Интересното за този филм е, че по същото време са направили френски филм, на същата тематика. Буквално. Който, айде ти сега го прочети. Attention au départ. Да, на френски. Ето, вижте, едно нещо можем да прочетем и ние. Но този филм, за съжаление, нещо не можахме да го намериме. Да. Нали просто намерихме испански, не сме гледали за френския и... Но бихме го гледали, ако някой попадне на него, може да ни пише за това, защото бих го гледала френския със сигурност. Да, доколкото разбрах, историята е същата, но е с френски актьори и говорят на френски. И аз сигурно ще го разбера. И Марко сигурно ще го разбере. Филмът е сладък, може да се гледа с всякакви дечица, и по-малки, и по-големи. Да. И сега можем да поприключваме. Нека още малко да разкажа. Какво? Не сме казали за какво се разказва. Да, разкажи за какво се разказва. Филма се разказва веднини деца, познават се, ще ходят на екскурзия с влак. И там някак си се оказва, че единият дядо е зашеметен от една жена. И препускат за влака, а децата остават във Вътре. влака.
Да. И там имаше смешки, имаше един човек, който се нася, съжалявам. Да, верно го имаше и това. Имаше и 12 хамбургера, така че... Да. Филмчето е доста кют и накрая има хепи енд, което не е спойлер. Да. То е ясно, че такъв детски филм ще И има. имаше и там един човек, който си мислеше, че е в друг свят, така че... Да. Като цяло беше доста забавен, много такива свежички идеи имаше. Да. Така че го препоръчваме. За другия път, който не знам кога ще бъде, да не се заричаме, но може Би четвъртък. Този път трябва да компенсираме. Да, може да се опитаме. И с Марко искаме да изгледаме сериала за Бекъм по Netflix. Да, който излезе наскоро. И мислим да говорим за Белингъм на Реал Мадрид, звездата, английската звезда, който е супер силен в момента и тотално си заслужава. Добре, аз нямам нищо против да науча и за него. Ти сигурно ги запомняш. Горе-долу ги запомням ви сега мача, като гледахме и Хайланд знаех кой е. Да, той е доста страшен. Да, малко е страшничък. Но е добър футболист, той вкара първия гол. Да, ама беше доспал. Дуспа. Важното е, че това. Ами, това е от нас за сега. Пожелаваме ви да имате много хубава седмица, да не се стряскате на времето навън и не забравяйте да си напишете домашните. Не бъдете като Марко. Да, не бъдете. Отличен опит. Целувки, чао, до скоро! Чао.